Рибарска къща Перика ви предлага една възможност за нетрадиционна ваканция или по-кратък уикенд, разположена в красива местност в Западните Родопи, само на 5 км от чаровното родопско селце Борино. Къща Перика е подходяща за всякакви семейни и приятелски групи от туристи и любители на природата. Местоположението на къщата е стратегическо, защото от тук туристите могат да поемат по маршрути и екопътеки и да посетят природни и исторически забележителности, като Партизанска поляна, Вековното дърво, Камеров мост, хижа Козия рог, язовир Кастракли, ждрелото на река Кастракли, едноименния биосферен резерват, както и да достигнат до пещерите Триъгълника и Еминов дол. Рибарска къща Перика предоставя на гостите си 2 стаи, обзаведени комфортно с всичко необходимо. На разположение на гостите е и луксозна баня със санитарен възел. Капацитетът на къщата е до 10 човека. Любезните домакини Билгин и Кадрия Асанови предоставят възможност в обширния двор на къщата да се опънат и палатки за останалата част от компанията. От верандата на къщата се откриват прекрасни гледки към долината на река Кастракли и към близкия водоем, включен като допълнително забавление на гостите за спортен риболов. За гостите е и механата, разположена на първо ниво в къщата. Механата е с капацитет до 15 човека, обзаведена е в традиционния национален стил. Оборудвана е с всичко необходимо, за да приготвите храната си: кухненска линия, бар-плот, домакински съдове. Атмосферата на механата допълнително ще ви предразположи за весело прекарване. Весел купонт може да се получи и край откритото барбекю и специалното огнище за приготвяне на оригинално родопско чеверме. За забавление на гостите са и билярда и тенис масата. Предоставят се и удобни паркоместа. За по-големи групи от летовници се организират екскурзии и велотурове до Ягодинската пещера или язовир Широка поляна. Районът е любимо място, освен на рибари, и на билкари и габари. Най-атрактивни и предпочитани сезони са пролетта, лятото и есента, въпреки че къща Перика посреща гости през зимния сезон, особено през коледните и новогодишни празници. Рибарска къща Перика, село Борино. Всичко за едно весело и нетрадиционно летуване.